През изминалите почивни дни гледах, по-скоро слушах един небезизвестен социолог да коментира какви били нагласите на българите. Крайно време е тези лица, партийните социолози, мога да дам поимен списък, да бъдат забранени на обществени места. Не само това. Съдени по закона за манипулацията и пропагандата, защото те наистина сериозно изопачават действителността. Този социолог, който сигурно има диплома, но обслужва години наред една и съща политическа централа, сега тя вече е с друга абревиатура, отново умело прокарваше определени внушения. Върнах се във времето назад в една бивша вече за мен медия, в която като ми се поставяше поръчение за тема, знаех кой социолог-политолог да поканя. В зависимост от търсената позиция. Това беше преди няколко години. Опасно беше и тогава, но сега като че ли вече добива заплашителни размери. Защото това, освен пропаганда, в него е преплетено и манипулация, и тенденциозно внушение. И всичко, за което се сещате и не се сещате. Какво означава пропаганда, въпреки че, убедена съм, всички по-зрели българи до болка си спомнят за недалечното социалистическо минало. Днес тя е по-изфинена, днес тя претендира за друга постановка. И ако към нея медиите услужливо гарнират и друга партийна новина, като например масово напускане от една политическа партия към новоучредена друга, то тогава вече имаме напълно изфабрикувана и внушаваща манипулация в огромни размери. Знайни и незнайни проучватели на общественото мнение се появяват и ни налагат, не на мен, но на масовия зрител непрекъснато, какви били нагласите. Така дори и съмнителни партии, които нямат шанс, когато им се повтарят 5 пъти имената на глас, на практика до такава степен, че милият избирател да си каже защо пък не, защо не опитаме и с него, с какво е по-лошото в филанкишията. И така този социолог е заблудил 5 мили души. Още 5 по презумпция са си заблудени. Гласовете не излизат, но като се доплати останалата част, и ето ти сметката. Всичко е точно. Случайно обаче, ако се получи дефектна изненада, т.е. партията до такава степен не става, че не може да прехвъркне през поставената от закона бариера, тогава въпросните социолози-манипулатори излизат отново публично, вместо да се наврат в миша дупка, за да ни обяснят, видите ли, че това било в рамките на статистическата грешка. Кое е по-точно? Това, че вие манипулирахте данните и предизвестявахте изборния ден много преди той да се е случил, казвайки кой е първият, вторият, третият, четвъртият, че тръбите от сутрин до вечер кой ще ни управлява и ще реди в утрешния ден сладолети пасти и боза и банички, а утре няма даже и по един айрян. Преди да се сложи ред в покупката на избори, е време да се разправяме с партийните социолози. Те, понеже и никак не са малко в абсолютно число, са по-опасното бедствие от останалите вредни явления у нас по време на избори. Пък и за какво са ни? Социолозите става дума. И без друго от години знаем, че най-голямата партия по български е унази, която си стои на дивана вкъщи. Или пък ходи за риба, или за гъби. И после да се сърди, пък и най-много критикува.